Господи, слава да бъде името Ти, събрали сме Исусе Христе, Сине Божи, в Твоето свято име, молиме Те да ни помилваш, да ни благословиш. Очакваме, Господи, от Тебе всичко, и храна, и облекло, и отопление, и въздух, и всичко. Затова Те молиме, помилвай ни, погледни милостиво над нас. Благослови домовете ни, благослови родовете ни, роднините ни, които не те познават, Господи, привлечи и към себе си. Всички сънища, видени, откровени, обстоятелства, дарби са Твои. Молиме Те, Господи на силите, Отче святи и праведни, погледни на нас и над нашия народ и помилвай България. Опази страната ни от природни бедствия, опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани и политически бури. Господи, не допускай да се разделя на народа ни, да се учи да мрази едни други българи, да се мразим и да се ненавиждаме. Не допускай това, Господи. Молиме Те, Ти действай, Господи. Слава да бъде на името Ти. Сега Те молиме, Дух Святи, Ти да ръководиш това събрание, Ти да ни насърчаваш чрез Божията сила и Божията благодат, за да бъдем едно в Христа Исуса и това, което четем и това, което говорим, да бъде за наше насърчение, поправление, израстване и укрепване във вярата. Господи, благослови всички Твои люди, всички наши брати и сестри в България и по целия свят, да се обичаме и да си помагаме. Давай ни мъдрост да разумяваме писанията. Ето Ти отвори ума на апостолите да разбират писанията, защото ако не отвориш ума на човека, той нищо не може да разбере. Затова Те молиме Твоята премъдрост да слиза върху нас, да ни учи, Господи, за да се стараеме да полагаме усилия, да изпълняваме Твоите заповеди, да живее Словото Ти в сърцата ни и в умовете ни. Така каквото и да поискаме от Отца в Твоето име да ни бъде дадено. Мили, молиме Те за нашите брати и сестри, които са в утеснение. Молиме Те за брат Васил. Изцели го, дай му съвършено здраве на сърцето, на кръвното нормализира и молиме Те за брат Йордан, укрепи здравето, силите, молиме Те за сестра Василка и тя не е спала 3-4 нощи, укрепи здравето и молиме Те за брат Пламен, укрепи здравето му, молиме Те за всеки един от нас тук присъстващите, помилвай ни, благослови ни, ръководи ни, пази ни от всякакво зло, Господи, бъди с нас тази вечер, според Твоето обещание, че където от двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш там. Ето ние сме малко повече от трима, мало стадо, но вярваме, че Ти ще бъдеш с нас тази вечер. Помилвай ни, дай ни благодат, Исусе, за хваление, за говорене, за слушане и най-вече за изпълнение на Словото Ти. Поклон на святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Когато се моли за народа, ми се дават тия думи. Народа иска хляб и зрелище. Народа иска хляб и зрелище. Е, ние не можем. Кой каквото иска, това получава. Една песен. Ето, малко ще този град. Ние не знаем. А тук е трябва да има.
Вие сте пак и по-стари и може да съм ви допълнен. Адрес, дадоха ни едно писмо, да
сляпо, питаме това, питаме това, там пълно с българи и с от нас. По улиците си говорят български, говорят и руски. Към какво става, че българите са преселени в бял? А то яко има много. Търсиме тая нема. Ева. Викаме, ами дай на мене писмото, гледаме ни жени с едни кучета, гледаме да ги изхождат и стоят в една градинка и си говорят. Отивам при те и казвам, случайно да говорите български език, да, говорим. А случайно да знаете къде се намира улица Пикус, да, знаем. Кой номер търси? Ами 19. А кой човек търсите? Ами Антония Михелин. Еми аз съм Антония Михелин. Заповядайте, ето ми писмото. Божията работа. Айде как ги върши Господ. Отиваме там, почвам аз да говоря. И им разказвам за един мой. На първа прочетка. Съпруга и получи инфаркт. И лекарите казали, че ще издържи 2-3 дни. Война ми зададова, плаче, вратовчетка ми плаче, вземахме една дреха, молихме се, помазахме я и вратовчетка ми занесла там дрехата. И те си говорили лекарите в коридора. И единият, нали, предават смената, казала, има ли нещо друго? Кой се смените на това? Вика, има един, който едва ли ще издържи до сутринта, много зле, проби на сърцето от към гърба, нищо не може да направим. И тя ги чува. И казва, аз съм съпругата на този човек, те малко си така тиха, че го чува. Вика, само го пазете, вика, да не върна, служили сме го в стаята, там на дежурната стая. Само да не върне, защото от едно мърда не вика, може да си замине. И служих му, вика, потника на това. И сутринта Иван вика, да се надигне и стана, не мърдай, а, защо да не мърда, стана, вика, почава се разхожда. И мъже и на тая жена вика. Абе, той човек да не се казва Иван. Викам Иван. Иван Добър. Ама аз знам бе, той пред мен получи инфаркта. А кой го каза? Бе. Доктора ли го каза? Не, не, той, който сме в Израел. Аха. Ама аз бех вика там пред приятелето, Иван Добър. Беше на Саник отдел там и получи инфаркт. Ама жив ли Иван? Ама жив ли? А жена му Лида ли се казва? Викам, жена му се казва Лида и моя първа братовчетка. И той вика, тя пръжеше нещо там в кухнята и вика, Антония, елато ти, какво? Той човек е братовчет на Лида Добра. Така ли? Ма ние вика с Лида сме работили, вика на една. Да, една срещу друга, бехме на едно бюровик. Една срещу друга. Като учени. И викам, аз познавам само един еврей в България. И се казваше Сами Леви и беше, викам, началник на инструменталния цех в завод Христо Смирнински. Аз бех там бригадир на монтажния цех, като имах работа с него, но и до инструменталното механичния цех. Как се казва Сами Леви? Къде е работил? Абе, викам завод Христо Смирнински. Абе, Сами Леви ми е първи братовчет. Какво става тук сега братовчетите на братовчетите? Развили. И така. Това е кръвостроителния завод, Христо Смирнински. Да, кръвно. Аз съм работил пак. Кранове, да, бе, имаше отдел на кранове, но имаше и друг отдел там, правиха за Асуанския язовир, аз там бех бригадата за такива шлепове, за да ни кажа сабаци и се казва. Забравя съм ги. И сега ги питам, вярвате ли в Бога?
Искате ли да се молим за вас? Той вика, ви сега. Еврей не може, вика, да се молим друг Бог. Не може аз да колерича пред друг Бог. Който? Вика, нема друг Бог, той е един и същи Бог. Ние се молиме, вие му викате Йохова, ние му викаме Бог. И може, вика, да се молите, ама да не ме карате да колерича. Зато не мога да колерича пред Исус. Вика, добре, ти попитай. Сега имаш проблем, болите гърлото или кръкът е боли или нещо и се молиш, Йохова и цели кръка ми, ама не оздравява кръка. Моли се на Мойсей, Мойсей цели кръка ми, не оздравява. Попитай и кажи, Йохова, в името на Исус те моля да ми целиш кръка и да видиш какво ще случи. Той вика, абе аз един път опитах, вика, и бех, вика, в пустината, жега, напичава това слънце отгоре, нема вода, нема откъде си намеря вода, трябва там да върши една работа, нема живо пиле там, а чакам да дойде тия хора в пустината и понеже вече отплове, никъде нема никой, и се помолих и казвам, тук не ме вижда никой, Йохова, ще се помоля нещо в името на това християнски Бог Исус Христос. Аз се молих, Йохова, прати ми вода, дай ми вода, умирам. Айде да пробвам, викам и стой, и тъмън, вика се моля, викам това християнски Бог Исус Христос. Негото име те моля да ми пратиш вода, че умирам, пожар. И така съм се понесал и леко ме тупа по работа. Аз се върнах и един палестинец. Той ка, не бой се, аз съм християнин. Видехте, че цел ден седиш тук в пустината и додолу ти донеса вода. Вика, изправи ми се косата. Не викаме сега... И пак ли продължава да си? Е, пак продължава. Е, сега като го опита, опитайте и вижте, че Господ е благ. Али сега да се моли? Може, ама няма да колиничи. Абе, разбирате ли бе, вред не мога да колиничи пред друг Бог. Ние от деца сме учени така, никакъв друг Бог, само Йохова. Викам, добре, айде, няма да колиничи, стой прав, аз се моля за тебе. Като пошай да се моля. Ама такова помазание, ама не мога да се спра. Не мога да се спра да се моля за Него. Така ни обича Господ, това че така са научени. Молих се, молих се, молих се. Минаха десетина години ми, не помна, защото ние бехме на дружба, после отидахме на Болина Ливада. Имаше един Йосиф и той ходил в Израел, като се върна. Вика, брат Петре, имаш много здраве от Мони и от Антония. И двамата са повярвали, и дъщерите им са повярвали, и зетовете, и всички са в църква. И всички са в църква. Трудно е, отиваме при една Клара. Заговорихме се на улицата, седнахме на една пейка и почнахме да говорим и... Тя вика, е, вие българи ли сте? Викам българи. Аз съм българ, само че е еврей. Моята родина е, вика, София. Родена съм в Княжево. Елате тука сега да ми почерпа по един сладолет или нещо. Там едно кафе, признахме ние вътре. Баба Кларова искаше да си изпеем една песен. О, разбира се. Към една не изпеем Велики Божи. Чакаме да пеем Велики Божи. Първия стих добре, втория стих добре, третия стих добре. И като стигнахме до Исус Христос, казвам, не, стана, викам, дай да пеете тук за Исус Христос. Към чакаме, бе, нема нищо там, не, викам Исус Христос. Така се ги научили. Викам, а не се молим за баба Клара да повярва, защото да верва, като вика за Бога там, нали има Велики Боже,
Водил си ги, наказвал си ги, но си ги обичал и на евреите, това всичко им и хареса. Като стига до Исус Христа, не. И така, та мислата ми, че той е палестинец, да моли Бой, казал, не бой се, аз съм християн. Като че е палестин. Но по принцип палестинците, като вървиш, значи ето към улицата, Йерусалим е разделен на две и е разделен по една улица. От тук се е евреи, от тук палестинци. И като вървиш тук по еврейската територия, или само трева, или само асфалтирани улички, чистота, подредено като такова. Като минеш от тази страна, купиш с буклуци, изсипани материали от, нали, от строежи и е такова. От тази страна ето са и разбираш къде са арабите, къде са тия. Ама и ти от овне какъв пъкъл са имали да разделят на една улица, вики и се стрелят пред прозорци. Преди друго. Не, сега, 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 сега не е така. Сега в Йерусалим е град. Изцяло е еврейски. Надявам се, че не е така. Не е, има претенции обаче, има претенции да го разделят. Да даже и мюсюлманите да, да имат тяло. Те го искат целия, няма да стане. Няма да стане, защото който повдигне Йерусалим ще се изпили. Ами, добре, изпеме още една там. Тиганош. Да. 314 беше. Още 20 дни и два Рождество. Да. И, и, и 316 може после, слава отлично. Католически отец е интересен обичай. 4 седмици преди Рождество го величат Адвент всяка седмица. Имат определени събития. Какво го величат? Адвент, очакване на има. Адвент. Да, Адвент. Е, Адвентът се очаква, мисля, че е отлатин. Те скати майко, че дадеш том. Thank you.
На същата? Трета, на 21. А, иначе 21. Не, не, тук е... 316. Тук е на 20. Кожно. Слава Боби, това, което казваме, ето главното. Ние имаме такъв първосвещеник, който седна отдясно на престола на величието в небесата, служител на светилището, на истинската скиния, която Господ е поставил, а не човек. Защото всеки първосвещеник се поставя да принася дарове и жертви, затова нужно е и този първосвещеник да има какво да принася. А ако беше на земята, той нямаше да е свещеник, защото има свещеници, които принасят дарове според закона, които служат на онова,
което е само образ и сянка на небесните неща, както бе заповядано на Мойсей, защото щеше да направи скинията, защото внимавайте, му каза Бог, да направиш всичко по образеца, който ти беше показан на планината. Но на дело Христос е получил служение толкова по-превъзходно, колкото и заветът, на който той е ходатай, е по-превъзходен, като узаконен върху по-превъзходни обещания. Защото ако онзи първия завет е бил без недостатък, Бог не би търсил място за втори. А напротив, когато порицава израелтяните, казва: ето и на дни, казва Господ, когато ще сключа с Израелевия дом и с Юдовия дом нов завет. Не такъв завет, какъвто направих с бащите ви в деня, когато ги хванах за ръка, за да ги изведа от египетската земя, защото те не устояха в завета ми. И аз ги оставих, казва Господ. Защото ето завета, който ще сключа с Израелевия дом. След онези дни, казва Господ, ще положа законите си в ума им и ще ги напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мой народ. И няма вече да учат всеки съграждане на си и всеки брат си, като казват: познай Господа, защото всички ще ме познават, от малък до голям между тях, защото ще покажа милост към неправите им и греховете им и беззаконията им няма да помня вече. А като казва нов завет, той обявява първия за устарял, а това, което овехтява е и устарява, е близо до изчезване. Амин. Така, може да седнете. Опитах се без очила да чета, ама... Но... А? Седи. А, на село. Не се чува даже. Това е като седи. Апостол Павел продължава да ми обяснява за новия и стария завет, защо Исус е първосвещеник по новия завет и тук ни обяснява, че скинята, която заповяда на Мойсей да се направи, Бог му каза да внимава, да я направи точно по образеца, защото същата скиния я има и в небесата. Само че в тази скиния, както тук има на земята Светая Светих, там е тронната зала, където е Бог Отец, Святия Дух и Исус. И там можеше в Света Света да влиза един път в годината един свещеник, да ходатайства за народа, да принася първо за себе си жертва за грях, за своите си грехове, а после и за народа.
Така и Исус трябваше да принесе жертва, но не за себе си, но въпреки това трябваше да принесе жертва и тази жертва е неговата кръв и неговия живот. Той даде живота си веднъж за винаги и ония хора, които приемат Господ Исус Христос за свой Господ и Спасител, те вече влизат в този нов завет, за който има обещания от пророците. Това, което се цитира тук, е от пророк Еремия, пророк Езекиил, от Михей. Това, което е цитирано, че ще положи закона си в умовете ни и сърцата ни. И как ще стане това? В Новия Завет ние знаем как става това, чрез Словото, чрез Благовестието, чрез Евангелието. И когато говорим, че това Слово е не е какво да е Слово, а е Божие Слово, и че в него има дух и живот, и че то трябва да се запаметява, трябва да се говори, трябва да се мисли върху него, трябва да се преживя, както нали знаете, че овците, козите и кравите преживят и те са чисти животни, те преживят. И тия хора, които мислят върху Божието Слово, все едно преживят, те очистват себе си. Това Слово ни очиства. Исус каза на апостолите, вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих, но не всички. Защо не всички? Един има, който не е чист. Защото той не преживаше Словото и не прие Исус за Господ. Никъде той не е нарекал Исус Господ. Учителю, учителю, защото неговия ум не мислеше върху Словото, а мислеше как да открадне от парите. И затова и днес може да има християни, които да мислят как да откраднат от църквата или нещо, да направят далавери. И сега брат Христо пак го забрави това, не знам къде ценах това неговото, беше ми... За човека е. За човека. И аз там извадих, понеже той е писал, Исус казва, ще дойдем с Отца и Святия, ще направим жилище в сърцето на този човек. Обаче Исус казва, в сърцето човешко излиза зли помисли, блудство, преобладяване, кражби, връжди, зависти, омрази и как може Святия Дух да живее в такова сърце? Не може. Как ще дойде? Ще дойде като бъде очистено сърцето чрез това Слово Божие. И затова говорим, че това Слово трябва да се чете. Трябва да се чете. Нали може би, че ме укорят някои, че миналата година януари месец предложих колко души искате да прочетеме Библията през тази година. 3-4 души. Сега пак на нова година само един човек пожела. Норче. На коя нова година? Тази година? Сега дето смисъл 16-та. Само един човек? Само един човек дигна ръка Нора. И тя е прочела преди мен. Мен не остават още 100 страници. А вие заедно? Аз мислих, че е последователно. Не, аз им казвам, на месец по 100. Ако четете на месец по 100, за 12 месеца прочитате Стария Завет, а новия си го четете между другите, нали? Може да си го четете без. И тя казва, прочетаха и малко се съди, че съм я рекламирал, така, нали? Тя едно си загубила награда. Ама има значение, аз я познавам нея и ви казвам как това момиче се променя. Как разсъждава, че ние вече като човеци трябва да бъдем внимателни и трябва да правим добро. Защото това добро ни изпълва с радост. Тя го опитала вече от опит, нали, като ми разказа там, че гледа баба си, баба и паднала, тя се гриви за нея. И нещо е изпълва с радост. И като правим това, което Исус казва, ние сме пълни с радост и не може тук в сърцата ни, когато сме радостни и пееме, народът казва, който пее зло не мисли, не може да мисли зло, защото радостта вече е в теб и тогава влизат
Святия Дух чрез Словото Божие, защото Словото Божие е Бог. Исус е Словото Божие, дошло от небето. А не е само букви и книги. Един това ден, е живо Слово. И книга, нали? Един ден излиза една сестра от доктор Лонг и пищи. Пищи, о, пищи. Аз се спрех, какво ме се, какво е станало? Огън, тук огън горим, гледате ми, огън изгарам. Успокой се, кажи какво е станало. Ами дадоха, вика, две сестри, донесаха ми една Библия и казаха, чети тази книга и майките ще отдаве, а майки била болна от рак. И аз почнах да чета книгата и майка ми умря. И аз вземах Библията, на травника я разсеква на две, продължиха това и изгоре. И сега не мога да влеза в никаква църква. В това православна църква, огън, отивам вика там, в Света Собия, не мога да влеза. Влизам тук в Евангелска, не мога, веднага се запада огън. А има хора, християни, които пълнят Библиите в копста за Бога. Не си дават сметка, че тази книга е свята. Вие знаете сигурно, когато четат православната църква, свещеник какво прави. Те му воят, отварят тя там и той почва да чете. Бехме на екскурзия в Рилския манастир, служиха Библията там на това на статива и там на поставката и започнаха присъстващите да целуват Библията и да се изреждат и да минават от там. И ме питат, Петко, Райна, другите викат, ама брат Петре, ти ще целуваш ли Библията? Ами ще целува, защо? Тя е Библия, това е Божие Слово. А ние можем да я целуваме, и може, минете, не има страшно. А какво се плашите? Ама това, нали, клана се все едно на една книга. Не се клана, това е Божие Слово. Не се клана на курицата. Кланам се на това, което е вътре. И когато това Слово Божие в нас, понеже Исус е Словото, понеже Бог е Словото, тогава Той живее в нас. Тогава, когато Неговата любов е в нас, а когато ние не пускаме Божието Слово в себе си, тогава идват другите неща, на които Исус казва. Преводейство, блудство, омраза, завист и така нататък. Тия неща са веднага дявола пристига и ни пълни сърцата с други работи. И тогава не може Святия Дух да бъде при нас, защото ще изгорим. Когато сме в грях, ще изгорим. И така това е първосвещеник, стои винаги да ходатайства в небето за нас. Кога ще ходатайства? Когато сгрешим и кажеме, Господи, съгреших, помил ме. И не отлагаме, като сгрешиме, нали ние говорихме по този въпрос, че горко ни, ако се грешаваме и не биваме изобличавани. Горко ни, казва апостол Павел, защото тогава сме незаконно родени синове и дъщери. И сега в Новия Завет, Стария е обекнял и в Новия Завет в Стария първо се принасяха жертви. Имаше пазене на празници, на съботи, на обрязване и така нататък. Всичко това вече е отпаднало. И затова казва към колосяните апостол Павел, никой да не ви осъжда за някой празник, за събота, за новолуние, да не ви осъжда, защото това е само сянка на горното. Това е долното, което евреите са го правили, е сянка. А истинската скиния е горе на небесата и тялото е Христос. Тялото е Христос. И сега става дума, сега в този ден говорихме в събота, нали? Нещо. И православни, и католици искат да правят обединение и така нататък. Обаче не има нужда от обединение. Тялото си е Христос.
Сега, православната църква каза, ние сме основната църква, ние сме главата. Добре, съгласен. Нали? Православната църква с 7-те вселенски събори и главата. Къде са краката? А къде са ръцете? Значи цялото тяло трябва. Главата е Христос. Не може да е глава. Главата е Христос, но те имат с такова самочувствие, че тя е. Нали? И, ние сме главата. А краката? А кои са краката? Мисионерство. Това са краката. И нека си признаваме сега какво мисионерство в момента се прави в България. Кой прави мисионерство? Мормоните ходят и еховисти. Мормони и еховисти. Мормони и еховисти. Те обе и карат. А ние, а православната църква прави ли мисионерство? Каза ми да дойдат в църквата. Ама Исус така ли каза? Седете си там в църквите и народа да дойде при вас. Ама идете при хората. Има само едни там с филма Исус, дето го разнасят из България, и те правят евангелизация, защото прожектират филма и след това говорят на хората и има ли хора, които да приемат Господ Исус Христос. Некои приемат, некои си отиват. Затова трябва да в нас да живее това любовта. И аз от неделя слушах благовестие от 7 часа вече благовестие, то беше от 8, 2-3 недели го търса, нема го, те на децата там имаше детско, те си го направи от 7 часа сега. И ми хареса професор Калин Янакиев това, което каза. Не искам да ме учите да мразя другите човеци, че не са православни. И аз ще кажа, не искам да ме учите да мразя другите човеци, че не са евангелисти, че не са католици, че не са българи или че не са не знам какво са. Защо? Защото Евангелието ни донесе веста за любовта към Бога и брата човек. Докато в Стария Завет заповета е не убивай, не кради, не лъжи, пази съботния ден и така нататък, но този закон не е дошъл, докарал никого до съвършенство. А Новия Завет е този, който докарва човека до съвършенство, ако го изпълнява. И той е възлюби Господа твоя Бог със цялото сърце, всички сила, всичките сили и ближния както себе си. И ако ние обичаме ближния си, обичаме хората, обичаме Бога, тогава Господ живее в сърцата. Иначе няма да живее в сърцата. И затова казва сега твоята дъщеря Цветелина и тая Цветелина се страхува. А Библията казва, любовта изпъжда всеки страх. Пуснете духа на любовта в себе си и ще видите, че няма страх. Ама ще да падне самолета. Като падне самолета, отивам директно при Бога. Нема страшно. Страха и чедно. Пусне мени Господ в сърцата си. Страха и чедно. Но тук има едно чудесно обещание от Бога и Той не може да го промени това обещание. Няма да си спомня за греховете ви. Запомнете го това. Когато един човек е изповядал греховете си, оставил е тия грехове, Бог не си спомня, дявола ни напомня греховете. Помни си кога като дете направи един коси. Ма ти си го изповедал, казал си, молил си се Бог да ти прости греха. Защо ще се връщаш сега назад? Защо се връщаш? А защо ни връща назад? Да бъдем гузни и да не можем да застанем пред Бога и да пред ходатая, който денонощно нали, ходатайства за нас, когато ние се грешим, денем и нощем, да кажем, Господи, се греших, прости ми. И той ходатайства в небето и казва, ето Господи, ето ръцете ми, аз простих, аз платих цената, прости му на този човек. Или на тая жена, или на този мъж. Затова имаме толкова по-велик Нов Завет, който имаме това обещание, че без
вече един път завинаги е пролята кръвта на жертвата. Изкупени сме, когато сме повярвали и сме изпазали греховете си. И няма всеки път и всеки ден да се пролива отново кръв, както беше това в Израел. Когато човек се греши, трябва да не се или агне, или юнец, или горголици, или гълъб, за да се пролее кръв заради прощаване на греховете му. А един път завинаги кръвта на Исус е пролята, тя е все достатъчна. И затова ние, които се уповават на закона да се спасяват твоите там сватове и свати, трябва, казва апостол Павел, и да се обрязват. А освен да се обрязват, трябва да и принасят жертви за греховете си. А това е само сянка, това е и събота за всичко, това е само сянка, образ на това, което е в небето. И някои свети, нали, твърдат, че когато се служи тук на земята, по време на литургията, небето има същата служба. Небето, светиите, заедно с Господ Исус Христос, Той е първосвещеник, Той е свещеник и Той върши това служение, а останалите свети, които са преминали, участват в тая служба. И аз повярвам, че това напълно е възможно. И така, ако тук ни е приятно да ходим на църква, ще ни бъде приятно и в небето. Ако тук не ни е приятно, как ще стоим там в небето на службата, в която Исус ще услужва това служение? Той е, нали, новия първосвещеник. И трябва да се огледаме ние да видим тия пророчества, които са дадени на Еремия, на Езекиил, на пророк Захария, че Бог ще напише законите му в сърцата ни, дали ги има тия закон. Дали когато видим една неправда, когато и ще да е, дали реагираме ние, че това е неправда. Или си казваме, абе, тая е неправда, ама кой ще ме види? Нали, че ще открадна или че направя нещо друго. Тогава не е записано на сърцето. Тогава гледаме или както сега даваме примера с правника за движението или закона за движение по пътищата, има такъв закон, за такова нарушение, такова наказание. Обаче се огледаш, има ли КТЖ или нема и давай. Тогава не е написано на сърцето, а е написано само на книга. Обаче при Бога не може така да става. При Него всяко престъпление Той го вижда, знае го и ние трябва да го знаем и трябва да ги спазваме Неговите заповеди, а те не са трудни, казва апостол Йоан. Не са трудни да обичаш близните, да обичаш човека, да обичаш съседа си, да обичаш хората, били каквито и да са, каквито и да са. И много ми хареса това изказване на професор Янакиев. Никой не искам да ме учи да мразя другите хора. Били католици, били християни, били българи, пишете да са. Не искам да ме учите да мразя хората. Политиците особено. Тия са от, не знам кои, ония са от ССК, тия са лъскари, трябва да ги мразим. Как ще ги мразим, тия са българи? Защо ще ги мразиш? Но аз съм страдал от това зло да мразя другите. Защо? Защото цял живот като ученик съм научил да мразя турците и германците. Защото турците са мъчали българите, те са ги избивали. Тук беше годноци, не знам какви. А германците по филмите ги даваха, нали, с автоматите, злодеи, избиват, трепат, нали, избили толкова народ по цяла Европа, по целия свят. И Господ допусна да ме излекува първо от омразата към германците. Пратиха ме командировка в Германия,
На границата идват германците, с сатоватите, военните, така както ги даваха по филмите, с тия шапки така изперени малко, стегнати. Викаме, ето ги фрицовете, тия зверове, сега не знам как ще живеем сега между тях. И те влизат, проверяват ми документите и говора им е такъв малко на висок тон говорят, нали, отсечен. И нас ни придружава там един бай Васил, който знае немски, нали, и той ни превежда. Бай Васил е това, защо се кара? Вика, не се кара, ти пожелава приятно прекарване в Германия. Приятно прекарване. Настанихме на квартира при две жени там, вдовици, мъжете им убити на фронта. Викам, а вие обичате ли Хитлер? Как че го обичаме, брати, мъжете на фронта да ги изтърпате? И лека по лека това, видях, че тия хора са като над Боги. И те пък като видяха, нали, че не се държиме някакси враждебно с тях, почнаха да ни канат на кафе, да си говориме, не това. И лека по лека разчупи се това. Идваше един Йохан там при мен, едно германче, да си говориме с него, той ми учи на немски някакви думи. И разбрах, че германци са човеци като нас. Но, като стана войната в Израел, 6-дневна война, намразиха арабите от вестниците, нали? Защото нашата власт беше на страната на арабите, защото лъжиха, нали? Лъжат и срещу Израел. А Израел съм ги обикнал от Библията. А евреите съм ги намразил от това, което пишат по вестни. Бог ме заведе в Египет между арабите, за да са човеци като нас. Човеци като нас, също като нас. И затова нека да държиме тия новозаветни заповеди. Да обичаме Бога с цялата си душа, всичкия си разум и човеците, които и ще да са, които и ще са, да ги обичаме, защото всеки човек си има проблеми. Ето ние болните, днеска говорихме за това, че трябва да сме внимателни. Димчо е сънувал някакъв сън. Сънувал е сън, че ме при някакъв болен човек и той намерил една книга на Лев Толстой и казал, тая книга трябва да се изгори. И аз съм казал, а той не иска болния да изгори, викам и какво това, че не я изгори, нещо такова. Какво това? Нали, той се е лопсал и се разсърдел и си тръгнал. Обаче среща брат си и брат му говори с моя глас. Димчо, върни се, брат. Ма властно, вика с някакъв властен глас, ми върни се, брат. Той ми се обажда се. Ако трябва да ходим при някой болен, да ходим. И какво значи това съм? Ами викам, значи, че трябва да бъдем по-нежни към болните. Отиваме при един болен. И верно, той има на книгата Лайфхол, той е някаква друга книга. И ние трябва да му обясним, ама нежно, братко, сестро, Лев Толстой е еретик. Не ти трябва това книга. Не ти трябва това учение на Лев Толстой. Той лъже, че възкресението е станало. Написал е Пето Евангелие. Това е Евангелие. Това не може да бъде Евангелие. А не да му кажа, ти ли, що не искаш да изгориш книгата? Айде, отивам си. Отивам си. А кога ще му кажем нещо, ако го обичаме, ако му се чувстваме на това, което е болен? Ето сега ние чуваме за брат Йордан. Болен, не е добре. Се молим и за него. Сега бил добре, каза Патрико. Нали, става Василки, те били по-добре. По-добре.
и ще ги молим, ще се молим, тъй като значи родственици. Ще се молим за Рада и за сестра Иванка сега. Те са дошли от Гърция, ще се молим за тях, имат проблеми, а не да дойдем и да им кажем, вие не вярвате, вие да ги наругаваме и да им се накарам. И така в Новия Завет вече това се иска. Не бива да го забравя. Разбира се, десетте Божи заповеди не са отменени, както пък някои говорят, че десетте Божи заповеди вече са отменени. Но те си действат. Ако крадеш и те панат, че идеш на затвора. Ако убиеш, отидеш на затвора. Той си действа закона. Той си действа. Но не може да се изпълни освен чрез любовта. Защото ако обичам съседа ми, ако го обичам, никога няма да открадна от съседа си нещо. Ще открадна ли, ако го обичам и го уважавам. Моите съседи па са били мои братовчени там, така че пък няма как да открадна от тях нещо или те да откраднат от мен нещо. И така любовта изпълнява закона и ние благодарим на Бога, че Бог прати сина си да плати цената за греховете ни. И сега да имаме тая надежда, че ако вярваме в Него, ако го признаваме, ако го обичаме, няма да се изпълни за греховете. И когато дойде това време, ще можем, но естествено, че трябва да изпълняваме Неговите заповеди, Неговото Евангелие. Една от Неговите заповеди, освен за любовта, е казва да ядем Неговото тяло и да пием Неговата кръв. И Той казва, ако не ядете Моето тяло, ако не пиете Моето кръв, Неговото дело с мене. И затова тия Господни трапези и това причастие, това означава причастие да се станем съпричастници с Неговата слава, да станем съпричастници, да станем Негови по-малки брата и сестри. Защо? Защото Той, Словото Божие, казва, Бог казва, ако и Того приеха, даде им право да се наричат Божии чада. И сме такива. И така, напомним, че имаме правосвещеник и нямаме нужда сега от такъв свещеник, който да принася жертви, защото знам, че и сега некъде се принасят жертви. Колът се агънца, колът се кобета, колът се овни за здраве. Нема да стане с тия жертви. Жертва и принос, жертва и принос, казва Проданел Христа, владика, ще ги прекрати за половин седмица. Коя е половин седмица? Петък го разпъва, събота е гроба, неделя възкъс. Ето това е половин седмица, когато Христос прекрати жертва и принос. А тук влиза и десятъка. Това е принос. И они, които искат да се спасяват чрез десятъка, трябва да ходят и жертви. Или трябва да изпълняват и другата. Трябва да пазят събота. Трябва да не може. Обаче това не значи, че трябва да бъдем скъперници. Нали? А трябва да даваме дарение за Божието дело. Но фанеш ли се на въдицата да дава десятък, вече ставаш под закон. И си под страх. Гледай ли, ако не си дава десятък, загивам. И сега за това не вярвам на тая красавица там от Еквадор, дето родила на небето и Бог е казал, ония дето не дава десятъка, си е там са въпал. Значи Исус ще умре за мене и аз ще идва въпал, че не съм дал десятъка. Освен това на моя баща не съм дал десятъка. Аз вярвам, че Бог е мой баща вече и законно му дава десятъка. Той ви е баща. И той казва, всичко мое е Твое, всичко мое е Ваше, казва Господ, всичко мое е Ваше. Десятъци ли, храните ли ме дома Израиля в пустината? Довехте в пустината, давахте ли десятък? Какво давахте? Нищо. Аз ви храних и с манна, и с месо, и с всичко.
Така и ние. Така, ако имате нещо, въпроси по въпроса за свещениците, еврейските свещеници и нашия първосвещеник Господ Исус, питайте, казвай брат Христов и винаги ваши въпроси. Нека мога да има преди мене, защото аз се задавам въпроси, те казват, брат Христов се бърза, нека ви чакам. Нищо вама, ти значи те интересува, за това участваш, участваш, за това питаш. А, първо да не забравя, това, което съм го нарисувал, брат Петре, е смесена работа това. Има нов човек, има и стар човек. И аз сега ще го нарисувам на ново. Новият човек, стария човек какво е? Сърцето му, бесовето около сърцето, както каза ти. Да. И новият човек, който Бог е вътре вдал сърцето, духовният човек. А онзи стария човек е плътски човек. А друго иска да кажа, разсъждава в едно време завет, закон, заповед. И ето точно тук се говори за двата завета. Завета е, аз господин брат Тодоров, може би не го разбирам, който по друг начин малко. Завета е някакъв много строг, но много съвършен договор, който Господ прави с човека. Да. Казва за човека, ти трябва да направиш това, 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 аз ще направя това, това, това. И тук казвам, те не удържаха на мозъка. Да. Така че Господ е направил всичко, защото Господ не може, няма кой да го спре. Обаче човек не е ги направил и затова сега прави нов завет. Ама не говори за заповедите, а говори за завет. Тоест за закона. За закона. А пък законът поражда заповеди. И ето това е тук, което още не ми е ясно, че завета е нов. Ето, което е старо, какво пише тук. Онова, което, ако първият. И като казвам нов завет, това време е първият за остарял. А онова, което е овехтял и остарял, е близо до изчезване. Не казва, че изчезва, защото в Стария завет, евреите, той казва, повече да поможе това нещо за те, ако се го спазва. Завета, завета е... Стария завет е... Бог сключва завет с тях, че за да ти се простат греховете, трябва да умре животно, да умре душа, да се пролее кръв. А новия завет е Исус Христос да пролее собствената си кръв. Така. А заповедите са тия в Стария завет. Новия са две заповеди. Да възлюбиш ближния си и Господ Исус, и Бога, и ближния както себе. И заповедта, коя е заповедта в новия завет? Нова заповед ми дава. Коя е? Да любите един другиго. Това е новата заповед. Ето го, това е новата заповед. Кажи, брат, Радко. Абе, аз тая връзка искам да кажа нещо, да видя дали съм прав, да опитам да. Мисля, че от моите разсъждения, силно заключението, искам да опитам дали съм прав. Нали? Бието и смяташе промени, но Божието Слово и една точка няма да промени. Факт, нали? Господ Исус Христос казва. Малко по-силно е, ела тук по-напред. Да се чуваш на ми и мога да приказвам си му. Да. Ето къде да. Нали? Небето и смяташе промени, нито една точка няма да промени от закон, нали? Една буква. Една буква, как се казва на български, не знам това. Една черта, най-кратко има там една чертичка, и иска да кажа, че тази чертичка няма да прави. Факт. Да. Господ Исус Христос го казва. Да. Ние сме освободени от закона. Така. Факт, нали? Закона ни важи за нас, защото сме в Христа Исуса. И аз стигна до заключението сега, дали съм прав да знам. Да, да кажи. Ние сме освободени от закона в небесата, в Божието царство, но да. Тук на земята, ако се греших аз като християнин, шамара си го има. Нали съм освободен от закона? Защо го има шамара? Ще ти кажа спорно си. Но аз съм го дал много пример на това. Кога сме освободени? Кога сме освободени? Освободени сме от греха. Разбираш ли? Кога? Ако ти си бил наркоман и си освободен от наркотиците, няма да имаш желание да пиеш, да взимаш наркотици. Тогава се освободи. Но ако ти имаш желание в сърцето си,
Затова Стария Завет казва Новия Завет, новото сърце и старото сърце, новия човек и стария човек. Стария човек, Господ казва, Той народ се приближава до мене с устата си, а сърцето му стои далече от мен. Той с устата си говори, че пази законта, а сърцето му мисли. Вечера, като мине събота, ще поправя тегнилките и ще почна да лъжа хората, нали там. Това е стария човек. И сега ние, ако сме ново творение, няма да желаем да правим това. Няма да искаме да го правим. Защото казва, новият човек вече не се грешава. Защо? Може да се греши. Ама ако се греши, изяде шамара и тогава Господ се обхожда с него като с син, а не като с роб. Както баща бие сина си, когато се грешава, така и Бог ни бие сега, когато се грешава. Кога сме освободени? Аз съм освободен, аз съм пушил цигари. Нали? Пушил съм цигари, може би два пъти живота си. Съм се напивал един път, щехме да се издавиме, като деца се напихме и в един бир там щехме да се издавиме. Роден те, по една път един пот му извадихме, панахме му за крака. Но, сега съм освободен от цигари и въобще не ме интересуват цигари. Обаче един човек, който не е освободен и пуши и той казва, решил съм, хвърлям цигари, няма да пуша вече. Той казва, че няма да пуша, но в сърцето му се мисли за цигари. Не е освободен. Той е стар, още стар човек. Новият човек трябва да бъде освободен от гирка. Да не може да греши, да го кара да греши. Ето Ники на Цецка отива на работа. И му каза, ще взимаш, ще щипаш от всеко кебабче, нали работи там на топлата точка или това, и от 3-4 или 5 кебабче ще правиш още едно. Той казва, не мога да го направя. Защо? Защото аз съм християнин. Аз не мога да го правя. Норчето те наказва, защо се уволни. Затова се уволни. Защото да са и казали на тия кремершите, сега ще ги измиете в топла вода и ще им сложите нов срок, нали, там, той е срок за годност. А това е, така да не мога, аз съм християн, какъв нов срок? Затроваме хората. И сега като и казвам, що ми почнеш работа? Вие, тя иска да почне работа. Абе, викам, почне работа, викам, никой не е да почне работа в фантастика, да ме кара там да поправим. А некои каза, там некои ми каза, че е говорил в Калфлан и един наш брат е говорил в Калфлан и ги питал те, поправяте ли сроковете? На, тук няма такова нещо. Ние ще ни падне реномето на фирмата. Няма такова нещо. Разбрахте ли ми какво? Не може, не иска вече да греши новия човек. А стария човек иска да греши работа. Стария човек иска да греши. Иска да открадне, иска да излъже, иска да изнамери на жена си, на мъжа си. Той иска да види. Докато стария вика, не мога да го направя. Не мога. Не мога. Той е вече ново създание. Защо не мога? Защото обича Бога, заради Бога. И знае, че Бог вижда Бога. Еди да кажа, дай сега да направим една далавера. И сега. Казвай. И аз така викам. Ти за далаверата ли? Не, бе, и аз така викам. Нали? Да. Никой не съм искал да греша, нали? Обаче... От сега, нали, от определен момент. Обаче, така прави Господ, дето се прави, аз съм много праведен. Нарочно направите, че греша, разбираш ли? И тогава какво става, когато греши? Няма да грешиш. Никой не те прави тебе. Няма да... Бог не те кара да грешиш. От моите страсти влизам в изкушение. Апостол Яков казва, кой ни кара да грешим. Страст. Обидността, разбираш ли, и грешиш. Лучи ми един пример, моя живот. Отпусна.
подали 30 000 лева за младежка рационализаторска бригада в завод 6 септември. Тия 30 000 лева направи една ведомост, директорите си взимат по 5 000 лева, тримата директори, и надолу началници по 1000 лева, и накрая във ведомостта пише, че тази бригада рационализаторска е на бригадира Петър Велев. И приватизира 30 000 лева. И на Петър Велев бригадира му писали 50 лева. И ме вика там касиера, и викам, защо ми даваш тази пари? Еми, виж, гонат ли те бега и дават ли ти зима? Защо ми ги даваш? И защото е направена такава рационализаторска бригада. И аз съм бригадир. А работници в моята бригада са другарите директори и началници, а аз съм бригадир. А и на мен 50. Идват директори и викат, абе, добре ли следващия път, че ти дадеме 1000 лева? Подпиши да оправяме ведомостта, бе. Нема да я подпиша. Нема да я подпиша, аз съм християнин. Ще я подпишеш? Нема да я подпиша. Какво ще умреш и като я подпиша? Ще умра духовно. Ще умра. И като умреш, ще идеш при това небесен отец. Слава на Бога, да отида при моя небесен отец. Слава на Бога. И това се... Гръбната ми завода, че е Петър Лев, не иска да подпиша ведомостта и толкова. Не иска да вземе 50 лева. И не иска да вземе 50 лева. И му обещава, че следващия път му да му дадат 5000. Не ми трябва. Тогава съм устоял, но може на друго место да не съм устоял. Заплашваха ме, не знам какво правиха, го оправиха ведомостта, но разбрах как са я оправили. Те са ме разписали, мене са вземали парите. Все едно, че съм си съгласил, ама пред Бога не е така. Пред Бога не е така. Фалшифицирали са подпис. Да, фалшифицирали. Даже ми каза, един ми каза, много ти лесен подписали. Вземи си и направи някакъв друг. Па, Ива, айде, Петър Лев и готово те. Обаче, подгониха ме за тази работа. Имаше решение на партийното бюро да ме волнат. Предложи го в стопанския съвет. Виж каква война става за 1,50 лева. Председател на Прохов Видина пристига и вика, ае, Петре, научих, че си бил християнин. Как научи го е рак? Ама има, вика, решение на партийното бюро, предложиха в стопанския съвет и решаваме да те уволним. И аз питам, ами как ще го волим, аз го познавам този човек, бе. Дисциплиниран ли? Дисциплиниран. Добър работник, добър специалист, добър. Или защото ме нови такива хора не трябва да бъдат. Защото е християнин. Защото е християнин. Радвайте се и се веселете. Да, ако ви подгонят за такива работи, обаче, когато стоиш, Господ застава на твоя страна и няма да те шамароса никой. И вика, и той се обадил там и каза, чакай бе, колкото е християнин бе, мой мусулманин да е, нали работник той, колкото е християнин. И те вика, и не те уволниха, затова не съм уволнил. И след два дни пристига Асен Номов, един човек, и казва, търса Петър Велев, аз съм Петър Велев, с тебе заминаваме за чин. Какво чини ме сега са дали, викам, предложение да му вълнах, ти ми боже за чин. Той се доса, отвори едно куфърче там, подаде ми заповедта, Петър Велев да замери за чин. Мили министъра на машиностроенето. Викам, верно е това, верно е, аз не повярвам. Вече, отивам на летището, викам, ти да нещо ми правят някакъв капан, тук си правят експерименти. Качих се на летището, тръгнах и викам, заминавам вече. Връщам се от чили и той нещо е предложен, партийното бюро да ме уволня, ме среща на вратата. И вика, не всички християни сте шпиони, ама повечето сте такива, ама ти имаш човек.
И към имам човек, разбира се. И той сигурно е някой министър. О, по-голем е от министър. И как ще е по-голем? Помни. Не само другара Живко. Към и от него е хубаво. Нема по-голем от Тодор Живков, бе. Дай голем е от Клангария Тодор Живков. Ама има по-голем, бе. И кой е? Верно. Еме, викам, има друг и той мисли, мисли. Е, верно, вика, другара преже. Абе, викам, и от него по-голем. Нема от него по-голем. Значи, от другара преже нема по-голем. Разбирате ли, пико? Бог те защищава, когато стоиш в истината. Бог ще те защити. Слава Бог. Какво ще ще достане, ако бех вземал 50 лева? Знаеш ли, Ради, какво ще ще достане? Там вътре в... Аз се молих и казах, Господи, да взема ли писна ми всеки ден не тормоза да взема парите. И чувам глас. Намирам се на площадта Света Неделя, имаше една църква. Имаше една църква, където сега е банката. И там се намирам и... Света Троица е била там. Така ли? Църква, да. Една църквичка. Да. И намирам се там и чувам, ако вземеш тия 50 лева, с тек ще ти купат погребален кошер. И аз отивам дори на другия ден в тази църква и там изложени погребални ковчери. Единия, казвам ти го пред Бога, единия в сребърно такова фолио, а другия в злато. И питам, колко трое един погребален ковчег? Те викат, еми различно, зависи от качеството, но средно около 50 лева. Около 50. И аз викам, о, нема да ги вземат, какво ще да правят? И имаше там един Антонов, този и вика, той беше заместник, главен конструктор. Петре, кажи бе, защо не искаме, дай да оправя тази ведомост. И той не е взел пари от това. И той е взел. Е, той е взел. Е, защо не искаш? И към Антонов ще ти кажа защо. Аз съм християнин, викам. И сънувах съм. И сънувах съм, че ако взема тия пари, с тия 50 лева ще ми купат погребална ковчег. Нема да ги взема. И те тогава оправят. И тогава и началника на църква, къде че идеш при това небесен отец, викам, дай Боже да отида при моя небесен отец, да не отида при вашия небесен отец. Но дай Боже и той да стане техен небесен отец. Разбрали ме се, макар че не казвам, кой знае какъв светец за 50 лева, но каква буря си дигна заради едни 50 лева, защото не искаш да ги вземеш. Да. И сега Ради ми казва, ето директора казва, вземи тия пари и ти ставаш съучастник. Ставаш съучастник. А не може си представите пък каква радост, когато ме... След това тия номера ми ги пратя мислено. Почвам да произвеждам такива гъби. Първата година изпълних план, втората година права, взимам там компост, зареждам всичко и не мина мицел. Не мина, за да мога да засеявам. Обаче нарочно ми го правя. Нарочно. От това централния кооперативен съюз и знам кои са хората. Но викам, дайте ми мицел, бе, да си засея там, бе, изпълнявам и плана. Гъбите за мината Холандия. Имате за тия гъби, имате валута по това време. Добре, бе, ще ти дадем, ще ти дадем, ще ти дадем. И вече ми дават през ноември, когато земята всичко е замръзнало. И аз ги засеях там и може би 100 кг гъба или не знам колко. И всичко фалира. И неустойка 1700 лева. А тия 1700 лева бе ги спечели от миналото. Отивам и ги внасам в кооперация. И говори и там каза и на братовчет, там на братовчет, бе то, защо в нас тия пари, никой няма да го гони, бе те ще се разправяме, ще го дигаме насам, на там и накрая ще се оправим. Гоните ми искам да бъда точен. Обаче като внесах парите, не може да си представя каква радост ми изпълни. В Горна Марка.
Оттам търча и се радвам, но оставам без пари, нямам пари, оставам с един лев, обаче радостен, ликувам от радост. Качвам се във влака, влизам едно купе и като веднага те там 5-6 души бяха в централния кооперативен. Ха! Е така и. Ха! Викам, какво е? Абе, знаеш какво стана? Какво е? Ма какво стана, бе? Ма той лето те провали, вика гъбите, знаеш какво стана? Байдан. Какво? На костенето го прегази влак. Аз не се радвам. Отмъщението е мое. Когато си изпълниш, не се бой това, че се... Стой твърдо, от нас какво се иска? За да бъдем твърди, да устоим до край. Ако се огънеме, не може. Няма да стане. Няма да стане. Разбрали ме светелин, твърда до смърт. И апостол Павел каза, не сте се противили до смърт. Не сте се противили до смърт. Ще ти дам това, ще ти дам това. И браво на този на Мартин Димитров. Предлагали са му едно, предлагали са му друго, много нещо. Не, не, не. Защо? Аз съм християнин. Като казва, че е християнин, народното събрание го подиграва там. Мартин Чоан, ние научихме, че те си християни. И той вика, да, християни съм. Кръстил съм си детенцето на Света Тройца и с жена ми ходиме на църква и сме християни. Забранено ли да сме християни? Мартинчо, Мартинчо, ние разбрахме, че ти си християни. Чирко, едно предаване имаше двамата с Чардар Драгойче. И Чардар му каза, Чирко, ма ти май си християни. Той каза, да, аз съм християни. Аз съм православен християнин, жена ми е евангелска християнка, децата ми са евангелски християни. Моя дом сме християни. И какво има страшно? Но това беше по времето на още на комунизма. А сега нашите братя християни ги е срам да кажа, че са християни. Не сме много родени, брат Христо, ако ни питат, християни ли си? Не знам, аз има някаква сила, няма някаква сила. Има Бог, няма някаква сила. И тогава ще устоим. Бъдете твърди и бъде се сигурни, че ако ти стоиш твърдо, Господ непременно ще те защити. Непременно. Може да загубиш материални средства или нещо друго. Може да загубиш. Така че за нас трябва да бъдем в новата заповед, да се обичаме едни и други. Православни, католици, евангелски християни, да се обичаме, тогава ще изпълняваме Христовата заповед. А що ме? Само ние сме прави. Само 50, само, що има само, не обичаш останалите. Обичаш себе си. Да ни опази Господ, да стоим до край. Извинявайте, че се опази. Ако има други въпроси, пейте. Ако няма, замръзнах ли? Искам да продължите на Боже за сега в неделя Павел Игнатов в църквата. Там беше от святия до... До сега толкова години никога, но никога там не се казва символа на вярата и не го и знае. Аз веднъж се опитах там сетинството. Обаче те не го знаят, и той е бил много дълго бе. Те не го знаят, но никога не е казал. А сега в неделя така се молеше, така и каза, сега искам да повторите символа на вярата. И почна да повторя, я знаем, а другите не знаят. Нали? Еми не знаят, защото няма кой да ги научи. Не го е казал това. Но това беше от святия до сега. Защото това е нашата вяра. Символа на вярата. Това е решението. Защото много хора си мислят, че вярата това е да правим някакви обряди, да ковим агънца, да ядем риба утре, да ви е сладко утре, яще риба, няма проблеми. Но не това е вяра, това е обичай, това е обряд. И сега като ядем риба, няма да станем по-свети. Нали по-свети?
но почитаме свети Николай Мирликийски, един светец, един Петровден или нещо друго. Почитаме ги, но вярата е в символа на вярата. Вярвам в един Бог Отец, поред на небето и земята. 325-та. Това е. Това е вярата. А другото са обряди или... Нали, на Дър Панчо преди три седмици беше, ако запомних, се каза накрая, че, че трябва да казваме символа на вярата, ама винаги. Той го каза така. Значи сигурно и сутрин, и вечер, като се молим и на молитвите, когато се молим винаги. Защото нали, някой път във вторника бързахме да си тръгваме. Да не го казвам. Само на молитвата. А кой казва всеки път да го казва? На Дър Панчо се даде. Давано се от Бога. Да. Че трябва винаги да го казваме си Бога, да вярваме. Колкото е да бъде негде да вярваме. Един руски монах пише там в една книга, че последно време ще се развихват магьотници, сатанисти и така нататък. Ако искате защита, сутрин, вечер, обед, символа на вярата. Символа на вярата, защита срещу еретиците. Защита, защото като ти дойде нека ти говори нещо, но той Исус Христос не е бил. Бил е. Той не е страдал, пише, че е страдал. Нали? Пише, че е страдал. И така, сега, има малко разлика, католическия символ в Елиоквето, че Исус изхожда и от Сина. И от Сина. Но сам Исус Христос казва, че Отец ще ви изпрати, ще измоля от Отца Святия Дух, който излиза, който изхожда от Отца. Записано, Исус го казва. От Отца. Но те разчитат на това, че Исус духна върху апостолите и каза, приемете Святия Дух. И това го считат, че изхожда и от Сина. И оттам е войната сега. Добре, нека те си го казват така, па ние да си го казваме така, ама пак е същия символ. Но имаше, на времето Цецка вика, не е верно, но дадаха ми един символ на вярата в Методистката църква, половината го нямаше. Нали, вярвам в Исус Христос. Има първата част на символа, макар и не всички членове, е на първия Никейския събор. И след това на втория събор... Те може би не го са го вземали и са го нагласили. Сигур. Вярвам в това, вярвам в Святия Дух, вярвам, ама не е така, както е нали, от Никел, от този... Така, Никел, той казва, нека да повтаряте и той го казва точно както ние го казваме. Това беше от Святия Дух, аз го усетих. Ма вярвам го, защото... Има още не. Но не, аз съм чувал пастири 50 и ние сега вече няма да се молим с Отче наш. И защо да не се молим с Отче? Защо да не се молим? Защото ние сега имаме Святия Дух и се молим с Святия Дух. Те по-различни станали вече, по-святи сигурно. Те са по-святи сигурно и вече Отче наш. Ама Исус го е казал. Исус казва, така се молете. Защо? Защото всичко е дадено, това е от Бога дадено. И прости ни дълговете, както и ние прощаваме. И ако не прощаваме, какво става? Ми няма да ни ги прости. И сега ние като някой болен го пита, има ли някой човек да го мразиш, не си му... Еми има, еми трябва да му... Ема не мога. Ако казваш всеки ден Отче наш, ще се сети, че трябва да можеш. Че трябва да му простиш. Добре, много закъснехме си. Точно това, че тук за те, които аз им прощавам, е той. И те се наложили тормози сега с писма, че съм дължник, че това, това те не могат в друг начин освен да лъжат и да крадат. И аз им прощавам и моля Господ за мен да ме защити от тях. Добре. Ами тогава да завършим с Отче наш и символа на вярата, защото да закъснех. Слава да бъде на името Ти, Господи, ето желаеме да Ти се помолиме, Отче святи и правилни, с молитва с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата,
да се святи името Твое, да дойде Царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истин, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечеството и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святи и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погреба и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророци в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. До нови срещи. Небето е радостен празник. Ако така се молиме, няма да сгрешим. Амин.